Новините. Това си ти. Добро утро. Започват новините в 8. Произведенията на победителите ще са част от статичен 3D мапинг на фестивала на светлините. Спечелихме видеомапинг шампионата в Берлин. От тогава си мечтая да докарам фестивала на светлините в София и се радвам, че най-накрая се случи. Репортаж по зрителски сигнал за агресивни кучета, които нападат хора. Хубаво е, когато човек си вземе куче, да се информира за неговите породни особености и за грижите, които изисква то. През последните години всички природни екосистеми в световен мащаб са подложени на невероятен стрес. Спестяването на енергия е един от най-бързите и най-евтини начини за справяне с настоящата криза. Над 190 държави се включиха в глобалната инициатива Часът на Земята. Всеки от нас има силата да намери начин да промени средата, в която живее. Ти си новините, които гледаш, четеш или слушаш. Те са в твоя ден, за да ти дават сила. Силата да бъдеш информиран. BTV новините.